Тази Коледа кажете благодаря, кажете обичам те, кажете грижа ме е. Кажете го с най-топлия подарък от всички. Чисто новия комплект Дормео топла прегръдка. Подарете най-нежната и уютна прегръдка, която някога сте чувствали. И само в нашето вълшебно коледно специално издание спестете 50%. Повече от 13 години този бестселър на Дормео е стоплил повече от 2,5 милиона сърца. Това е перфектен подарък. Сега в разкошни нови цветове. Предлага се и в по-голям семейен размер, за да се гушкате всички. Дормео е просто най-добрият. Като карамел. Дормео е мек като моето мече. Ки обичаме комплекта! Семейството е всичко. И най-красиви са моментите, които прекарваме заедно. Това са моментите, които ценим. Тихите, игривите, обгърнати от топлина, любов и смях. Мартина всяка година може да подарява безкрайна прегръдка. Семейството на Ваня обича мекотата й. Лея и бебето й никога не спят без нея. Да, подарете повече прегръдки. Сега повече цветове и дизайни. Най-популярният избор на клиентите е красиво червено, елегантно сребристо сиво, изумрудено зелено или успокояващо виолетово, както и луксозен дизайн в кралско синьо и перлено бяло. Когато настъпят по-студените дни, Неда веднага пита къде е одеялото й. И аз бързам да й го дам, за да се сгуши в него, да гледа анимационни филми и да прекарва сутрешните си часове. Най-новата технология за меки влакна гарантира изключителна и несравнима мекота. Получете най-доброто първокласно качество само от Дормео. Независимо дали гледате телевизия, четете, наслаждавате се на сутрешното си кафе или се гушкате с любими хора, комплектът Дормео топла прегръдка превръща всяко място в любимото ви място. Когато всички се събираме, цялото семейство, и особено с деца, това са моментите, които ни зареждат. Не чакайте! Само сега в тази ексклузивна оферта получавате ново топло одеяло и възглавница за прегръдки на половин цена. Количеството е ограничено, така че побързайте преди любимия ви цвят да свърши. Дормео винаги предлага превъзходна мекота и качество. Вижте тези сравнения. Другите одеяла са много по-тънки. Те имат по-нисък брой влакна и не са толкова меки. Те се нищят и лесно захабяват. Комплект Дормео топла прегръдка е изработен от висококачествени материали и ще остане красив в продължение на години. Комплектът е напълно подходящ за машинно пране. Ще се наслаждавате на мекотата му отново и отново. Топлата прегръдка превръща всяко място в уютен кът. Чувствайте се сигурно и комфортно, където и да отидете. Що се отнася до мен, одеялото топла прегръдка представлява изключителен комфорт и топлина. Меко като прегръдка. Кажете благодаря, кажете обичам те, кажете грижа ме е. Споделете вълшебни прегръдки с хора, които обичате и ги изненадайте с комплекта Дормео топла прегръдка. Наистина обичам топлите прегръдки. Не чакайте! Подарете подаръка, който казва всичко. Само сега в тази ексклузивна оферта получавате нов комплект одеяло и възглавница топла прегръдка на половин цена. Изберете от разнообразие от нови, прекрасни цветове и дизайни. Количеството е ограничено, така че обадете се и поръчайте сега. Повече подаръци, повече прегръдки. Тази година Дормео носи радост на всички. Това е перфектен подарък, който да стопли сърцето. Намерете още страхотни коледни подаръци на уебсайта на Дормео или в магазините в страната. Когато искате да подарите здраве, вашето решение е Дормео.